Добро утро с първите за деня новини по света и у нас. 337 са новите случаи на коронавирус в страната за последното денонощие. Направени са 2369 теста. От тях 1012 са PCR, а 1357 антигенни. Положителни са 14% от изследваните. 5511 пациенти с коронавирус остават в болница, от които 504 има в интензивни отделения. Излекувани са 1475 души, а починалите са 87. Най-много са новозаразените в София, 72, следва Варна с 28 и Шумен с 24 нови случая. Ваксинацията срещу COVID-19 в страната продължава вече трети ден. Желание да се имунизират са заявили близо 40% от медиците ни на първа линия. Вече бяха поставени първите ваксини на медицински персонал във Варна. Освен във Варненска област, имунизация започна и в областите Благоевград, Хасково и Смолян. Предстои да започне и в Ловеч и региона. Поне 1000 души у нас ще бъдат проследени за ефекта след поставане на ваксината, колко дълго се задържа имунитета, еднакъв ли е при всички възрастови групи, влияе ли се от придружаващите заболявания. Очаква се проучването да започне след старта на масовата имунизация. Според доцент Кунчев, това се очаква да се случи до 2 месеца. Като е хубаво данни за тези хора да имаме първоначално, преди самата имунизация, и след това минимум изследванията трябва да бъдат на втория месец, на шестия месец, след една година и след две години. А по света близо 82 милиона души са заразени с COVID-19. Жертвите на опасния вирус са 1 милион и 700 хиляди. Все повече държави започват активната вакцинационна кампания. В повечето европейски страни вече са направени първите имунизации. Испания, една от най-тежко засегнатите от вируса в Европа, съобщава за над 50 хиляди починали заради заразата. Мадрид планира да изготви регистър на хората, които отказват да се имунизират. Според испанския здравен министър, регистърът няма да бъде обществено достояние, но събраната в него информация може и да бъде предоставена на други европейски държави. Транспортен хаос и липса на ток в части от Европа заради бурята Бела. Заради лошото време без електричество продължава да бъдат части от Франция. В Италия снежната покривка затрупа ключови пътни артерии. Отменени са полети на няколко големи европейски летища. С закъснение се движи и наземния транспорт. Обилните снеговалежи са придружени и от ураганен вятър. В Париж скоростта на ветровете надхвърли 140 км в час. В Великобритания 170 км в час. Бурята стана причина и за забавяне на доставките на ваксини. А в Съединените щати, по-малко от месец преди смяната на властта, двата лагера продължават да си разменят взаимни обвинения. Действащият президент Доналд Тръмп призова привържениците си да се съберат на митинг на 6 януари във Вашингтон, където да призуват Сената да не признава победата на Джо Байден. Избраният за държавен глава демократ пък обвини републиканците, че с отказа си да започнат навреме процедурата по предаване на властта, са създали редица рискове за националната сигурност. Байден трябва да встъпи в длъжност на 20 януари. И за финал информация за тези, които ще пътуват у нас. Днес до 17 часа движението от 63 до 90 км на магистрала Тракия в посока Бургас е в една лента поради освежаване на пътната маркировка. Ще бъде затваряна изпреварващата лента. Още проверена информация ще откриете на сайта ни bnt.news.bg, както и в мобилното ни приложение. Последвайте ни в социалните мрежи. Остана да разберем и с какво време ще изпратим старата година от Павлета сега. Добро утро! Добро утро! С сравнително високи за края на декември температури, но до края на годината времето ще се задържи ветровито. За днес има издадено предупреждение от първа степен. Жълт код, подробностите вижте сега в прогнозата.
Добро утро. В западните райони на Дунавската равнина тази сутрин е мъгливо, като видимостта там ще се задържи намалена през целия ден. Минималните температури са между 3 и 8 градуса. По-значителна ще е облачността в северозападните и планинските райони и там ще превали дъжд. Ще остане ветровито и през днешния ден и в много райони на страната е издадено предупреждение от първа степен – жълт код. Ще духа силен южен вятър, главно по северните склонове на планините с пориви до 70-80 км в час. Затоплянето ще продължи и температурите днес ще са между 13 и 18 градуса, но в местата с по-трайни мъгли ще остават до близки до сутрешните температури. Над планините облачността ще е значителна, по високите части ще бъде и мъгливо, с слаб снеговалеж. През деня на много места облачността ще се разкъса и намалее. Ще продължи да духа силен до бурен югозападен вятър, температури в курортите от 5 до 13 градуса, в района на Алеко около минус 1. И днес валежите в голяма част от Европа ще продължат. Във вътрешността на континента, както и на Скандинавския полуостров и Финландия ще вали сняг. В Италия валежите на много места ще са значителни. Ветровито ще бъде в югоизточните райони на Европа, в Украина и Беларус. В западните части на Балканите ще вали дъжд, а в планините сняг. У нас до края на годината ще остане ветровито и температурите ще са значително по-високи от обичайните за края на декември, особено в източната половина от страната. В сряда над крайните южни райони ще превали дъжд, в четвъртък валежите ще са главно в югозападната половина от страната. В новогодишната нощ ще има слаби превалявания от дъжд в планините над 1200 метра от сняг. Облачността ще се разкъса на 1 януари до предимно слънчево. Такава е прогнозата за времето. Останете с нас!